Уважаеми зрители, понякога се случва да имам и известни противоречия с моите колеги и те реагират по доста странен начин. Например, когато професора и неговия екип ми се ядосат за нещо, нарочно свират с половин тон по-ниско и ме влюдяват. Когато Димитър Коклин ми се ядоса, ме гримира като друг човек. А когато аз се ядосам, напускам студиото и оставям други хора да водят предаването. Абе, къде е Славчо, бе? Абе, къде е Славчо? Баси. Бърз виц, бърз. Да. Знаеш ли каква е разликата между това да те напикае блондинка? Моля? Извинете. Я пак! Да те напишка какво? Гладна кокошка прососенува. Да те напишка какво? Знаеш ли каква е разликата между това? Болонка! Не блондинка, а болонка! Болонката е куче. Да. Знаеш ли каква е разликата между това да те напикае болонка и да те напикае питбул? Разликата е, че питбула го оставаш да свърши работата. Имаме си едно куче, викаме го Караман. Караман, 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 Караман. Онзи ден се то научи да танцува с барабан. Барабан, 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 барабан. Това бюро вече не е същото. Колеги, не е лошо, бе. Вау. На мен май нещо ми мръдна. Не пипай. Мъжът ти гледа. Жена ми също. Премещи се и се облегни. Гаси красавицата! Леле! И ти си много сладък. Много си подхождаме, нали? Все пак днес е хубав ден. Жените са поне всичките с фризури. Гледах в кметството, весели, подаряват им цветя. Ние всеки ден сме с фризури. Си имаме уважение. Не само днеска. Пак обърках работата, но... Ние жените сме тук, за да ви поправяме. Ей, сладърчета, какво правите, бе? Мелче, баха ризата и без да е същата работа. Више, бе. Ще ви представя едно мое бивше гадже, от което имам страхотни спомни. Заповядай, котенце. Ела, Миша, тука. Ела. Браво! Страхотно. Абе ти, много си се разхубавил, бе. Що се зарязахме и аз не знам. Фари, заповядай, Колумбе мой. Аз стига, бе! Аман! Мустафа, заповядай, Мило. Аз стига, бе! Стига! Здрасти, Мило. Разкошен си. Това ми е любимото елече. Идам на гости малко. Нели? Да не се Трябва да ти познавате, призная бе. нещо. Какво? Ние с тебе сме баджанаци. Напред излиза сексуалната ориентация, не толкова това какво правиш. Аз мога да кажа, че шоуто на Слави тръгна преди 10 години да казва кой е гей, кой не е гей. Аз не съм тръгнал да слагам нещо на себе си. Парадиране с поведение. Ама с какво парадирам аз? Вие ме каните в шоуто, не съм дошъл да ви се моля. Така е, прав си. Аз не дойдох да ви се моля, вие ме каните и ме нападате. Защо не го, а? Не. Ма я моля. Да излезем отвън да се разберем като мъже или да останем вътре и да се разберем като жени. Ако ме наплюете още един път, мога да ви напикам, така че внимайте. Не, внимавайте, аз да ви плесте един шамар, Това си ми с плестиш. опакото на ръката. Да, ще ви попляскаме Гал, по даде добрето, една ако пестица. нямате, нали така, нищо против. Нямам. Нали, вие не сте ме поканили, господин Хиподил, но аз ще седна както съм седнал на това диванче, защото ако нямате нищо против, вие сте по-добър водещ от този пропаднал, деградирал, аморален дългуч. Его! Големия шеф ви гледа. Баси. Вие пък какво се втренчил и не мига? По-добре да плачеш пред психолог, отколкото да се смееш пред психиатър. Бай, Ване! Къде и втория по-як? По-готино става. Браво, господин водещ. Браво, много хубаво ви се получава. Борисе,
Ще ти кажа нещо простичко, моето момче. Ако не млъкнеш, ще дойдеш, ще ти шибна един шамар и ще сложа край на така или иначе колебливата ти кариера. Вие сте ми любимец, да знаете. Бай Шиле ли се обръщам към вас? Шиле, да. Бай Шиле. Но вие сте ми любимец. Моля ли ви цамуна? Благодаря ви. Страхотно. Ева, искате да кажете страхотно? Да. Да, страхотно. Чети си аутокютове. Тапанар. И 3-4. Кой сега да теб заспива? Празнуваш ли 1 март? Ето и от мен, ама не знам да... Празнувам, баба, празнувам! За баба всеки ден е празник, моето момче! Защото баба е на годейки! Баба като празнува за първи път, баба Марта още нямаше щъркели! Имаше птери, моето момче! Да! Че съм обутил малко да те... Чакай, баба, да те оправи малко! Те питам аз, как са близнаците? Значи, ето, виж ги. Ама как? Той само... Ма това е само единия. Да, не, той другият е същият. Бе, Милко, бе! Уважаеми зрители... Не, бързаш, казвам ти. Гледам, тук си коментираме всички колеги. Много бързаш. И като се обръщаш към Нели, обърни се към нея. Ти гледаш към Нели. Аз съм шибания водещ, искам само супер готини отношения към мене. Ти си шибания. Ти си шибания, ама ще видиш ти като дойде Куция, какво ще стане? Видиш тогава.